И така, вие сте с благодатния четвъртък на програма Христо Ботев. Аз съм Аделина Александрова и тази нощ предлагам нашето въображаемо мислено пътешествие да бъде насочено назад към миналото и същевременно напред към бъдещето. В същото онова бъдеще, на което винаги разчитаме за нещо по-добро. А в конкретния момент най-близкото бъдеще, което ни очаква, е времето до 2 часа, в което ви предлагам да си поговорим за това къде и за какво искаме втори шанс и как бихме го използвали. Turned around too late to see the falling star. I fell asleep and never saw the sun go down. I took your love for granted, thought love